Така, и сега сме на Мамут. Миша падна и от няколко минути се опитва да се справи. Доста неуспешно. Снега е супер дълбок. Вали здраво. Всичко е натрупано. Аз се виждам спокойно. Нужда от помощ имаш ли? Не, ще оправиш. Давай, Мише! You can do it! At some point! И здраво вали. Все повече се приближаваш, аз все по-хубаво и по-хубаво те виждам. Ти тръгна там отгоре, там 4-5 метра по-нагоре тръгна. Браво на Миша! Браво! Измори ли се много? Я кажи, харесва ли ти сега дълбокия сняг? Цялата съм пълна. В дупето сняг имаш ли? Да. Чакай сега, ще да го изваря, чакай.